Сега за друга добра инициатива. 40 фиданки бяха засадени в градинката на университет „Професор Асен Златаров“ в Бургас. В акцията по залесяване участваха български и чуждестранни студенти. 40 дъбови дръвчета след залеси градинката на Бургаския университет „Професор Асен Златаров“. Студентите на университета от България и още 12 чуждестранни младите фиданки. Понеже знаем, че природата не разпознава граници, националност, такива неща, които ние ги разпознаваме, ние хората ги правим, зато и решихме да засадим по едно дръвче, което се надяваме в бъдеще ще останат и спомени. Бих казала, че са символ на младежката инициатива и на приятелството също, да. Поне аз с колегата ми Александър съдихме 4 дръвченца и надявам се те да израснат и след няколко години да се върна пак в този университет и да ги видя, че са здрави, големи, зелени. Природолюбивата инициатива има своя цел, а именно да активира вечната дружба на момчетата и момичетата от учебното заведение. Жителите на Лъка сами ремонтират гробищния парк на селото. Мястото за покойници ще бъде